Добро утро, приятели! От мен е Iron Bros. Днеска искам да ви споделя защо сутрешното кардио е полезно. Не само да сваляме килограми. Като цяло сутрешното кардио активира метаболизма. Сутрешното кардио помага, активира тялото да отделя повече вещества. Така се чувствате през целия ден енергични, заредени и горите калории през целия ден. Плюс това, сутрешното кардио активира ендорфина, което така наречения хормон на щастието. Това е, приятели, доста прости неща са, които трябва да ги правим. Повечето хора не осъзнават, че тези неща са важни. Повечето млади хора не го осъзнават това нещо